sees its dreams. To seize its dreams. Drift away when the tides arise. When the tides are rising. Never remain at the same place. At the same place. Както каза Бъни, ние сме група Tickle the Sage или Гаделичка и на градински чай. Точно така. Да. Еми? Ай!
имало едно време един кон. Той се казва Родриго. Бил от известен род на коне музиканти. И така от 3 месеца той сънувал само единствено как започва да свири на саксофон. Един ден той не издържал, казал на най-добрия му приятел пчелата Мартин, да го оседлае и той да тръгне напред към Конеландия, където щял да си купи саксофон и да свири в най-добрите театри на най-добрите кобили от Западна Европа. И така оседлан той тръгнал напред и след него се видяло само единствено дим. Влизам в града, той имал едно много странно усещане. Не знал какво е, но пред себе си виждал само единствено мъгла. Стигнал той центъра, тък му нагъла с музикалния магазин да си купи саксофон и го спрява мечката, която била всъщност оракула на гората. Казал, кон, ела тук! Ела, бе! Мечката му казал, кон, имам предсказание за теб, трябва да дойдеш. Кон е казал, но аз имам да си купувам саксофон. Все пак кон е отишъл и мечката му казала как го видяла той да пада от една черна дупка. Заедно с един куп други коне. Коня казал, но това да, по никакъв начин не се връзва с моите планове. А, не. И те, де, и коня все пак се съгласил, тъй като мечката му казала, че всички други коне, които падали, всъщност не били коне, а били половин хора, половин коне. Значи отгоре на кръста коне, отдолу хора. Обаче него интересувало само едно. Дали са женски тези коне? Те били женски, той е казал, да, тръгвам! Идва!
най-накрая конят стигнал до магазина. Купил си саксофона, обаче като излязъл от магазина, изведнъж го озарил един светъл бял лъч. Погледнал нагоре коня, какво да види, той вижда само единствено крокодили извънземни, идващи от една друга галактика. Той започнал да се издига нагоре, те го взимали в кораба. В този момент неговите мечти да свири пред скъпи европейски кобили, лека по лека избледнявали. Обаче в един момент той се озовал на кораба и стилистът на неговото конско село, изчезнал от 40 години, се появил и му подал един смокинг. Ме казал, кон, това е за теб. От тук нататък ти ще свириш в най-известните интергалактически театри на всички коне от други галактики. Изведнъж се появил дядо му, който бил известен саксофонист по това време. Ама от преди два века, от 18 век да речем, супер саксофонист, ама кон. И така конят излязъл на сцената на театъра на чинията и що да види, видял там един куп коне от всякакви различни галактики. Най-важното, че били скандирали неговото име Кон, Кон! И той така казал, да, това е моят сън, аз се чувствам страхотно. Това е историята за един кон и неговия сън. Започвам да свири и се чуло само единствена една мелодия. Thank you.
мене прогресивно май ме намаляте от това нещо. Или, или така ми се струва. И двете. Ами следва нашето последно изпълнение. Не ли така? А, не ли така? В принцип не. Не ли? А какво? При мен така пише. А, те ли? Можете три. А, той има какво? Три. Какво да направим сега тариката? Аха, аз съм видял стара плейлиста, да. Окей. Значи имаме още две. Try to quell the ocean. Never try to seize its streams. Drift away when the tides are rising. We never remain at the same place. Never try to seize its streams. Drift away when the tides are rising. Never remain at the same place. Try to seize its streams. We drift away when the tides are rising. We never remain at the same place.
Благодарим. Ими, още една животинска песен, само че този път не е за ком. Това е една песен с един бор. Без съм бял фор, бягал през полето. Тъмна нож го гонила под петите. Заранта светила в очите му. Дявол ангел му висели по раменете ли го питали кой ли път ще поеме той, но той не знаел, затова седнал на пътя и запалил една цигара. Се бял пор, бягал през полето. Както си бил запалил цигарата и издишал поредното кръгче дим, се зачурил дали му се привижда или наистина го вижда. Това е било дракон. Това е било дракон, това били всички негови демони, вътрешни такива злонамерени неща, които съдържал в себе си. Аз съм дракон. Затова Борът казал на дракона: «Драконе, сега ще трябва да решим някои сметки». Борът и дракона застанали един пред друг
разделени от една мисля на 50 линия такава черта. Готови да се пуснат един към друг в неустремена... Айде, пор! А, добре. Така победител станал бесния бял пор, той победил дракона, победил своите вътрешни демони. Изведнъж, както валяло дъжд, спряло да вали дъжд, пекнало слънцето. Това бил една прекрасна неделя било това, въпреки че днеска е петък. Ама няма нищо, тогава е било неделя и е било страхотно. Умря дракона. Благодарим ви. Благодарим ви, че събрахме тази вечер да се забавляваме тук. Много готови се поиграхме. Да, ами и да слави... Да благодарим Слави, който пуска тези прекрасни визии, които после ще гледаме в интернет благодарение на Никол, който е разпънал тук всички тези неща в неговата страница Музикален паспорт. Благодарение на вас, че сте тук и на студентския дом, пак че ни подсуниха.